Здравейте хора! Днес е 11 март, който е рожденият ми ден. Елате да се приготвите и да прекарате деня с мен. Ето го готовият грим хора. Сега съм с задна камера, да се вижда малко по-добре. Но да, мисля, че се получи много добре. И сега трябва да побързам за училище. Имаме тази блузка. Пола ще съм с бутуши и покажник. Ето го грима. Косата All Natural. Тук златните неща. И да, това е. После може би ще се видим чак в училище. И да. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Willy! Happy birthday to you! Едно, две, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Йо, сега слезахме от автобуса. Сега ще ходим да лъмчим в морската градина също. И ще ви даваме апдейтчета. Ето ги, чакай. С трайподчето. Hello! Как сте хора? Така правихме апдейчи и Роси ни подмина просто много. Роси подмина? Подмина ни много. Не ни видя въобще. Is it recording? Yes. Адрес пускаш, хей! Какво стана? Не, дай Роси, няма да го снял. Хора, сега се взехме да лъмчим. Чакай бе! Имаме... Ева тук. Имаме... Какво се взе? Subway. Аз взех Subway. Само че в раницата ми. Йо. Сега отиваме към нашите любими пейки. И ние другите си взехме Лишаев. Ще лъмчим, ще се говорим. Не се отсипихте нещо, но аз пак ще възня. Ще се говорим. И после може би ще се вземем Коста с Лиа. Някой друг ще взема ли Коста? Йо. Да, казах освен нас двете. Спокойно, тебе то знам. Тебе то знам, Дебло. И Поркюс. Може би? Yes. Си взех хил. Но нямаш сламка, за жалост. Да направя да апдейтнем. Сега сме в Костата, хора. Ето яката тортичка. Просто много яко така. С вкусната тортичка. Ето тук сме в Костата. Обградили сме едно джаванче. Ще дойде Лия, за да може да видя дали ще можем да се... Добре, здравейте хора! Може да си пробвам после вашите. Здравейте хора! Сега имаме... Чеш много. Искам само да покажа... Дизастъра. Много забавно. Оп, чакай! Не знам колко се вижда. Добре, точно. Да, аз чак, ама се отнема. Здравейте! Не знам. Прекарваме се много добре заедно. Много ни е яко. Дали се продължава за Защо не мога да... Мама ми звъни. Добре, окей. Просто когато си тръгна, за да мога аз да си взема... Да, казах какво да кажа? Добре, Лиана. Студено карамелче без кофеин, това ли да кажем? Да. Малко, средно, голямо. Средно. Това е средно. E-sports в Brawl Stars, дето има някакви конкуренции в Brawl Stars, някакви състезания, човек. Да, ладер.
Докато сме на тази красавица. Може ли само да покажа коя решихме? Коя беше? Не. Тази ли? Тази хора. Вие толкова бяхме локти, решихме абсолютно цялата само с наши... Пенсионери. Абсолютно пенсионери сме тук просто. Да, сега продължаваме тази. Записваме сега аутро. Ще продължим това влогче, чакай. Ще продължим, Лео. Ще продължим това влогче на 16, нали? Да. И да, тогава ще има по-интересни неща, макар че ние също беше много предани. Кръстословиците напълно ги изядохме, те изядоха нас. И да, беше много забавно, така че да. Айде да кажа чао. Чао! Хора, кажете чао на днес. Здравейте хора, днес е неделя, ще празнуваме и познайте кой е тук. Йо, my makeup guru, my makeup artist, my everything, буквално. Идва тук за девалърне. Така че, значи ето го сетъп е всъщност insane. Имаме, ето тук ще седна аз. Добре, ето тук ще седна аз, да имаме natural lightning. И Вера тук си носи уникалните неща. Така че сега ще започваме и ще видите вече финалния резултат. До после! Така хора, трансформацията ми е напълно готова. Вера отново изяде. Ето, my makeup artist. И аз си оправям моя грим в момента. Yes. И след малко сега е 3:20, смак трябва да ходим, но като цяло се справихме на време, което беше изненадващо и за двете ни, но ето всичко е готово. Аутфита, роклята. Направо ето го аутфит чек. Йо. Грима също. Липкомбото мачва много добре с роклята. Така че всичко е готово. И след малко ще тръгнем. И вече може би ще апдейтна чак когато почват да идват хората или там да покажа мястото как е. Но да, до скоро хора! Сега, последната вечеря reenactment хора, сега ще ламчим, ще има на здравица, музиката вече е пусната, така че да се забавляваме, викам аз. Айде! Този не от нас. Този е групата на Ангело. Ей, Джигло! Виж вътре, да. Съм на страх. Йо, точно така хора. Айде! Ами така не се говоря. Късай. Бенг, късай! Картинка дадни късай! Бенг! Така. Не знаеш какво е! Знам какво е, видяхте катлона! Хора, нереални сте, пълно сте нереални. Чакай, че това не знам да го споря. Ценното Ангелова Лиана! Хора, ако ще ли сте нереални, наистина много ви благодаря. Много ви обичам всички. Много ви обичам всичките, наистина.
И ние те обичаме. Това рождение е буквално някакво супер специален, защото ние не са били двете групи. Не само много ви обичам всички хора.